Здравейте хора, аз съм Зейн и днеска ще играем Майнкрафт, т.е. играем Майнкрафт. Ще ви покажа в Zoom SMP-то нашите къщи, нали, аз съм само в сервера. Значи моята къща, къщата на Саймон, на Андилорд, на Амазиното и на Ендера. Значи Ендера има много голяма къща. Трябва да се направи нов сет. Сега тук избухна крипър в моята къща. Като играя коненица с Ендера. Ето, тук е избухна. И аз се избухна. Стана направо бум! И да, после ще ударя. И това е мощчето. И ето къщата на Сайнън. Тук е мината. Къде ми останаха? Тук няма ли? Аз съм Iron. И в печката няма нищо. Добре. Сега ще ви покажа и къщата на Ендера и на Амазонта и на Андела. Андела точно и на снайпера ще ви покажа. Ето на снайпера. Ще ви покажа и на снайпера. Ако не умра. Ето и къщата на Ендера. Много е голяма. Много е голяма и е много красива. Много хубава. И ще покажа къщата на Амазоно. И тя е много хубава. И сега е ред на снайпера. И той има много хубава къща. Аз ще си направя нова къща. След докато стигнем там. Опа. Ето и къщата на снайпера. Ето колко е хубава. На Ендера почеха, нали, за сега най-хубавата къща е на Ендера. Ето и къщата на снайпер. И да, това беше рекламка на сервера. И да ви е харесал клипа. И ако е така, дайте палец нагоре и